Здравейте, драги зрители, и добре дошли на първия подкаст на училищното музикално радио за учебната 2023-2024. Събрали сме се с госпожа Пламена Живкова, педагогически съветник в гимназията, за да обсъдим тема, която е доста често обсъждана в България и по училищата, а именно тормозът в училище. От името на екипа на радиото искаме да благодарим сърдечно на ръководството на гимназията за това, че за трета поредна година сбъдва нашата мечта, наречена ученическо радио. И също така искам да благодаря на вас, госпожо, за това, че се съгласихте да ви бъдем гости във вашия кабинет и да водим този подкаст. Благодаря за поканата. Знаете, в рамките на миналата учебна година наяве излезе случаят на Дебора Михайлова от Стара Загора, която бе наранена по особено жесток начин. Повече за нея ще видите в следващия репортаж. Вълна от случаи на насилие и в днешния ден. Развитие и по случая с Дебора в Стара Загора. 18-годишната Дебора от Стара Загора, която беше обезобразена от Георги Георгиев, е дала показания пред районната прокуратура в града. Добър вечер. Допълнително обвинение за сочения за нападател на 18-годишната Дебора от Стара Загора. Досега той отговаряше за нанасяне на средна телесна повреда и за 2 закани с убийство към момичето, което беше обезобразено с макетен нож. Новите обвинения идват след показания на малтретираното момиче. Подробностите. Нови доказателства показват, че Георги е отправил към Дебора серия заплахи за живота й, както лично, така и в социалните мрежи. От началото на месец април до 25 юни 2023 година в град Стара Загора в условията на продължавано престъпление на 6 пъти се е заканил с убийство спрямо пострадалото лице. Заканителните думи са били с заплашително агресивно съдържание за саморазправа. До новите обвинения се стига след показания на Дебора в кризисен център в Стара Загора. Потърсихме я на адреса й, където нейни съседи казват, че не се я виждали след случилото се. Добра е, кротка е, не е скандалчика. Учително поздравява, весело жизнено житие. Друго нищо не мога да кажа. Само хубави работи. А как ще коментирате това, което ви се е случило? О, това е вече... Много болно. Той човек се затрепаня, който те сега ще го съдят, ще го освободят. На адреса на Георги в Старозагорско село открихме негов близък. Не знае подробности за въпросната вечер. Аз не мога да разбера какви сте полицаи. Първо, как не можаха, това е късаплък, това е толкова кръв, 400 шева, да няма една капка кръв по него. Но е и категоричен. Наистина, ако го докажа това нещо, и аз бих го съдя, ако го направям. На този етап от разследването от прокуратурата са категорични, че обвиненият Георги е извършител на престъплението. Другата седмица предстои и делото пред Въззивния съд в Стара Загора. Теодора Христова за случая с обезобразеното 18-годишно момиче. Госпожо Живкова, как бихте коментирали случая на Дебора? Това, което се случи, е много показателно за това как институциите в България не работят. Тя е ученичка, която трябва да преживее такова нещо. Тя е на вас на възраст, една година по-голяма от вас. Сами разбирате какво ще коства на това дете, да се върне в училище и да продължи да живее по начина, по който нейните връстници живеят. Нали, говореше се много за това какво трябва да се направи, какво не е направено и какво се очаква да се случи от тук нататък. Но всичко това беше в рамките на 1 месец. И след този 1 месец някакси хората забравиха за това. И започнаха пак да живеят в този омагьосен кръг, в който смятат, че това, което се случва в семейството, това, което се случва между мъжа и жената, си остава там и се случва там. И не трябва да се коментира, защото едва ли не за това е нещо срамно. И не трябва да се коментира какво се случва, защо има наранявания, защо има жени, млади и момичета, които биват убивани, биват нарязвани като Дебора от техните партньори. Някакси говори се, когато
когато има някаква такава много фрапираща случка. След това всичко се забрави. Добре, какви видове тормоз всъщност съществуват и кои се случват, кои се срещат най-често в училище? Може да отделим две основни. Физическия, както в случая с Дебора, и психическия. В училище, поне в нашето училище, според мен се наблюдава по-често втория вид. Психически или така наречения вербален тормоз. Вие чувате по коридорите как учениците много често си разменят реплики, които не са приятни за слушане. Това се случва и в класните стаи, това се случва на двора, това се случва в автобусите, навсякъде. И част от децата възприемат това, което чуват, за обидно. Но по някакъв начин ги е страх да споделят с това, било то на родители, на класни ръководители или на мен в случая. Тук е важно да уточним и да чуят децата, че да дойдат в моя кабинет не е страшно. Тук нищо лошо не се случва. И даже за тях да е глупаво това и да не смятат, че е нещо сериозно, е хубаво да идват и да споделят и да говорим за това. В практиката си, независимо дали е в училище или извън него, попадали ли сте на случай на тормоз? Да, имах един такъв случай. Бях млад специалист. Момче, в 10-ти клас бяха момчето и момичето. Момчето си беше позволило да удари негова съученичка. И представено така ситуацията звучи, ужас, как може момче да удари на съученичка и да удари момиче, това е недопустимо, трябва да се вземат мерки веднага, момчето трябва да бъде изключено. Но когато разговарях с момчето и с момичето, с класния ръководител, с децата в класа, ситуацията се разглежда от различни ъгли. И стана ясно, че момичето си е позволило да тормози момчето вербално, да го обижда, и то в продължение на цяла учебна година. И накрая на учебната година напрежението ескалира и момчето се позволява да използва физическа агресия към момичето. Но и момичето е предизвикало това. Тогава ситуацията беше доста сложна, успяхме да се справим, но важното е да обръщаме внимание на това какво казват децата, а не само на това какво правят. Всъщност, има ли някакви знаци, има ли някакви признаци, които жертвите на тормоз, има ли някакви промени, ако трябва дори в поведението им, които индикират, че един наш съученик, примерно, е жертва на тормоз? Много е трудно, особено когато става въпрос за такова голямо училище с толкова много деца, ние да забележим, ако има някакъв проблем. Доста често се случва така, че насилникът и жертвата са един и същи човек. Този, който обижда, от някой друг обижда него. И така се превръща в един кръг. И много трудно да се направи съпоставка. Да, ние допускаме някакви анкети, за да видим каква е обстановката и какъв е климат, емоционалният климат в цялото училище. Но ако трябва да говорим за индивидуална работа, е много трудно да се определи, или ако някой не ни е подал сигнал, че се притеснява за даден ученик. Затова е хубаво и да поканваме и колегите, и класните ръководители, ако забележат нещо, даже не е малкият детайл, да ни сигнализират веднага, за да можем ние да обърнем внимание на това. Всъщност, въпросът беше дали нещо в поведението на една жертва на тормоз, която бива непрекъснато тормозена, има ли някаква промяна в поведението и в начина, по който се държи, и нещо такова, което да ни сигнализира на вас или на нас, съучениците на тази потенциална жертва? Доста често децата стават затворени в себе си, трудно общуват с съучениците си.
Ако става въпрос за по-сериозен тормоз, успехът им в училище е падал. Не се включват в живота на класа, не участват активно в извънкласните дейности, които се организират. Това са част от нещата, които могат да ни индикират, че има някакъв проблем. Да, обаче в този вид възраст виждаме, че 3/4 от учениците, да не кажа и повече, те всъщност наистина са неактивни по принцип и реално трябва да е нещо, според мен, нали, нещо по може би някакви нови тенденции в тяхното поведение, облекло или нещо такова, което всъщност да сигнализира, че вътрешно в тях нещо или някой отвън ги тормози. Много е трудно да направим такова обобщение и да дам, нали, като първо, второ и трето, нали, това се следи, и ако има това, значи, ако има първо, второ и трето, значи става въпрос за тормоз. Защото децата са различни. Всяко дете възприема обстановката и окръжаващата го среда по различен начин. И затова е много трудно ние самите да имаме такива правила, нали, за да можем да разпознаем жертвата на тормоз. Благодаря ви. Много интересен въпрос. Като ученици, как можем да помогнем на жертви на тормоз? Ако става въпрос в класа, може да се опитате да поговорите, защото вие там сте си по-близки, познавате се, прекарвате доста голяма част от времето си заедно. Ако и това не помогне, може да се обърнете към класния ръководител, към някой учител, който смятате за по-близък и който би ви служил и би ви дал съвет. Може да дойдете да разговаряте с мен или с господин Дикиджиев и да потърсите съвет като цяло от възрастен, защото на вас все още ви е много трудно да се справите с такива по-сложни ситуации. Доста често и на нас възрастните ни е трудно да се справим, когато става въпрос за ситуация на тормоз. Добре. Аз имал съм случай в предишния ми клас, преди да дойда в езикова гимназия Иван Вазов. Дете, всъщност извън училище, беше много тежко обиждан от други ученици, нали, на същото училище, но все пак нали, в едно училище, не в нашия клас, беше много тежко обиждан. Когато го насърчихме да отиде на психолог, защото всяко училище има такива хора, които работят за учениците, когато го насърчихме, той каза какви са тия глупости, нали? За какво ми е да ходя при тях? И аз му казвам, те малко или много споделяйки твоята ситуация, те ще ти помогнат по някакъв начин, винаги помагат. И това е доказано, но явно просто тук чисто българския менталитет, че както се казва, за какво ми ревеш, ще ти бия два шамара и ще ми мине с извинение. Чисто българския менталитет тук не прости в този случай. Как можем да разубедим едно дете, че за него психолога реално наистина помага? Много е трудно заради точно този български менталитет, защото като ти кажеш психолог и хората моментално си мислят, че нещо не е добре. Буквално си луд. И е много трудно да се работи в такава ситуация, защото и част от родителите, те така са възпитани, че те нямат нужда от психолог. Какви са тия глупости, нали? Сега ще ходиш там на психолог, аз се държа нали по-сериозно. И те така възпитават и децата си. Хубаво е, нали, децата в училище да се запознават с хората, които работят там, да ги възприемат като по-скоро приятели, хора, на които могат да се доверят, а не като учители, които им се карат и им викат и изискват нещо от тях.
Нали, да, има моменти, в които и ние се караме. Но се опитваме да изградим една връзка и доверителна връзка с учениците си. И то като започне от едно-две деца, след това то се разпростира се като слух. Нали, те казват, ние бяхме при госпожата, говорихме, справихме или какво си там, не е толкова страшно, може и ти да опиташ. И когато така постепенно децата разговарят и разменят опитите си един с друг, повече и повече деца се престрашават и сами идват и ни търсят. Как бихте коментирали тормоза върху децата в училище, които са различни, без значение дали имат някакъв недър, да го кажем така, или просто имат различно поведение, различен начин на обличане? Какво... Разбира се, това е неприемливо, но какво можете да кажете за този вид тормоз? Ами, децата на вашата възраст някога могат да бъдат много жестоки. И самите те не си дават сметка, че когато коментират обувките, дънките или дрехите на някой, могат да го наранят по този начин. Нали, това, че ти не си с най-новите маратонки, нямаш най-новия телефон, това също е да вид тормоз, нали, те се подиграват за това, без да си дават сметка, че това дете може да има затруднения, да живее далече, да живее на общежитие и някакви такива неща. Тях това не ги интересува. Те гледат външния вид. За децата на тази възраст най-важното е външния вид и да се впишеш в групата, която в момента е като трец. И сега имам такива групи, дето са готини. Той преди ги имало, но сега са някакси по-изразени. Всички искат да бъдат от готините, да снимат клипчета, да имат много последователи и някакви такива неща. И когато някое дете е различно, има различни интереси, те моментално го отритват. Нали? То не се вписва, той не е от готините, няма последователи, няма модерен телефон, няма модерни дрехи. Има деца, които много лесно го преживяват това и те казват, окей, аз не искам да бъда част от тази група. Аз не искам да приличам на тези хора, те не са ми важни. Аз имам мои интереси, искам да се развивам в друга сфера и правя това, което смятам, че е окей за мен. Но има деца, които се справят доста трудно и тогава се намесва класния ръководител, тогава се намесваме ние, за да можем да помогнем на децата да намерят своето място и да не се притесняват, когато са различни от тълпата. Също много интересен въпрос. Кибертормозът. Много ученици по време на обучението си, да кажем в гимназията, тъй като това са най-активните тинейджърски години, стават жертви на кибертормоз по много начини. Независимо дали техния акаунт ще бъде хакнат от техни съученици или дали просто някой ще им се взира в телефона и ще им чете чатовете. Въпросът е, когато един ученик бъде жертва на кибертормоз, мисля, че всъщност тогава най-трудно се разбира и примерно някакви неща за него, които са тайна, те излизат наяве и този ученик всъщност се чувства застрашен. Какъв съвет бихте дали на ученик, който е жертва на такъв кибертормоз в училищна среда? Първо, което искам да кажа на децата е да внимават много какво споделят и къде го споделят. Било то снимки, било това лична информация. Да, сега е супер модерно всички да имат акаунти в 15 000 платформи. Но това, че имаш прекалено голям достъп до всякаква информация, е нож с гълстрие. Защото ти даваш информация и тя отива в пространството. Не знаеш кой има достъп до нея, не знаеш този човек как ти я използва. С това съветът ми към децата да бъдат по-внимателни с общуването в социалните мрежи. И да знаят, че те колкото и да се опитват да заменят общуването, както сега в момента ние с теб общуваме, с чатове и с не знам си какво, няма как да се получи и да не се опитват. Нали? Живата връзка е най-ценното нещо. Съвет към дете, което е пострадало,
Трудно ми е в момента, защото не съм имала такъв случай, но може би да не губим вярата в хората и в това, че все пак срещу него могат да стоят и добронамерени хора. Това, че някой не е направил нещо лошо, не означава, че автоматично той не може да се доверява на всички. Може би това е. В тежки ситуации на тормоз, на независимо дали физически или психически или кибер, както стана ясно, разбираме, че езикова гимназия Иван Вазов, както педагогическия, така и непедагогическия персонал на гимназията винаги би съдействал при случай на тормоз. Нашият призив на радиото, както и на психолозите, е винаги да се доверявате на психолозите, защото те винаги ще помогнат, а разговорите остават изцяло конфиденциални. В кабинета на психолога уверихме се, няма камери, няма скрити микрофони. Този е тук само за записа на подкаста. И всъщност, ако мислите, че вашият сигнал, вашият случай може да бъде добре разбран от някой друг, винаги може да звънете на телефон 116-111. Това е линията за деца, жертви на тормоз или в положение, което не е така благоприятно за тях. Винаги можете да се обръщате към тази линия или към психолозите, защото тези неща всъщност не се замисляме, нали, тормоз, нали, никой не усеща, че тези неща дори да са психически могат да влияят тежко върху физическото здраве на едно дете, което е израстващо в момента. И това исках да кажа аз като водещ на този подкаст. Вие имате ли нещо да добавите? Аз искам да добавя за това, във връзка с това, което каза, че да се обръщат към нас. Ако им е трудно да се обръщат към нас, винаги могат да се обърнат към класните ръководители. Те са хората, които ще дойдат тук, ще ни сигнализират. Другото, което е, част от децата се притесняват за анонимността им. Те не искат да идват в нас, защото се притесняват как ще реагират техните съученици. Нали? Да, ти си бил до психолога, за какво беше там, някакви такива неща. Мога да ги убедя, че когато те идват тук, никой няма да разбере, нали? Ние след това няма да отидем и да кажем, ама ти знаеш ли, този от 10 клас или от 11 клас беше при нас, ние си говорихме еди какво си. Много ми се искат да научат децата, че когато влязат в тази стая, това е тяхното безопасно място. Има една приказка, която е много подходяща за малки деца и там всъщност се учи как децата да избират тяхното безопасно място и това безопасно място е мястото, на което ти се чувстваш най-щастлив и най-спокоен. Идеята ми е, когато те идват тук да намират своето безопасно място, да се чувстват достатъчно спокойни, че могат да споделят всичко, което ги вълнува. Като нали тук изключваме, нали, да си говорим само за училище. Не, в този кабинет може да си говорим за всичко. Абсолютно за всичко. И смятам, че имаме да извървим много дълъг път, докато получим доверието на децата на 100%. И това зависи както от мен, така от колегите, от всички, от цялото общество. Да научим децата да се доверяват на възрастните и да получават подкрепа от тях. Ако някой се притеснява и не иска да споделя информацията в училище, може да се обърне към фондация Асоциация Анимус. Това са едни невероятни професионалисти, които аз имам честта да познавам. Те имат сайт, имат много програми, които помагат на децата, участват активно в отбелязването на Деня на розовата фланелка, който се чества всяка последна сряда от месец февруари. Вие знаете, ние в нашото училище го отбелязваме всяка година. Тези хора от фондация Асоциация Анимус могат да изслушат децата и да им дадат най-добрия съвет наистина, така че могат да потърсят информацията в интернет и да научат много интересни и нови неща от там.
Ами, това беше от нас, скъпи зрители. Надяваме се, че по някакъв начин сме били полезни. Специални благодарности на Александър Стайков от 9 клас, който се заема с записването на подкаста. Очаквайте ни през месец декември, когато ще излезне коледния подкаст с един много специален гост. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане и до нови срещи!